поговорим за нещо друго, защото накъдето отиваме. Сега, едно време всички се смеехме на когато Павел Попандов обясняваше, че бас-китарата е в основата на всичко. На него се гради цялата къща, представи си къща без основи. Но по-късно ни попадна едно такова проучване, в което се оказа, че първите 10 най-богати рок и поп музиканта имат двама бас-китаристи, басисти и нито един китарист, за мое съжаление, както и да е, то това се вижда. Следващите наши гости, първите наши гости за днес, са известни с това, че са от една страна бас-китаристи, но са известни с това, че са водещи вокали, известни с това, че са композитори, че са аранжори. Единият е известен от средата на 60-те години и е живата легенда на българския рок-н-рол, а другия се превърна в суперзвезда 90-те години. Естествено, че става въпрос за Кирил Марчков и Добрин Викилов, Дони. И ти си хубав. Нещо ти писма, нещо не казва. Ние празнува фондацията около света. 26 април в София ще могат да ви видят хората, обаче после и по морските ни градове. 26 април, да. Не около света, в България. После сме в Варна на 19 юни, 20 юли сме в Бургас. Имаме дата за Пловдив, ще обявим скоро и нея. И разбира се, много други концерти. Имаме някъде към 300 на концерта. Тоест, постепенно ще ги обявяваме в нашите социални мрежи. За тези 10 години прекрасна компания, повече истории за разказване или за неразказване има? Оцеляхме 10 години, защото освен, че сме добри музиканти, станахме и добри приятели. Това е много важно. И затова оцеляхме. Защото това, което аз си мислих в началото, е да не би този сблъсък на его между хора да малко да ни пречи, но се оказа, че не е така. Напротив, всеки от нас се радва, че до него седи също добър музикант и изпълнител, който свири хубаво, който пее хубаво. И така групата се задържава. Надявам се да сме живи и здрави. Да някой от нас трябва да не си правят много далечни планове за бъдещето. Преборвайки, егото ли е едно от основните неща, които човек трябва да може, за да вирее сред свои? Правейки така наречената супергрупа, това е група от лидери, 5 лидери в групите, от които произлизат, винаги има огромен шанс хората да не се разберат и тая група да просъществува в рамките на максимум година. Като аналогия мога да кажа отбор само от футболни звезди. Заедно обикновено може да бъде победен от малък селски отбор. Просто защото те играят като екипа, пък другите са лидери и всеки дърпа към себе си. При нас това не се получи именно защото всеки има достатъчното самочувствие да може да даде път и на другия. Това се прави от една страна с озъптяване на егото, от друга страна наистина казвам, това е парадоксално, с достатъчното самочувствие да можеш да дадеш път и на другия. И при нас се получи така, че още в началото, когато се събрахме, всеки почна да предлага песни на другия, а не собственици си. До ден днешен е така. Да. Ние също... Верно. Да. Аз мислих, че няма да бъде удачно да правим с акустични гитари Вкусът на времето, като много хард песен така. А Дония, дай да направим Вкусът на времето и на всичко отгоре, тя, макар и с акустични гитари, пак се получи много добре. 10 години около света. Какво бихте си откраднали? От коя държава, което много искате да видите тук в България? Много конкретно нещо мога да кажа. Аз се връщам от Съединените щати с нощи. Онова, което не харесвам тук е, че се пуши на всеки ъгъл. А там е тотално забранено. Има си конкретни места за пушене. Тук съм като скьор слаломист. Поемам си дъх и наблюдавам всички хора дали държат цигара и дали сега скоро ще ми издишат в лицето. Аз бих казал, че от много места, в които бяхме, това, което можем да вземем и което ни липсва, е добронамереност, желание за толерантност и за компромис. Хората се разбират един друг, дори и когато спорят, някак си накрая достигат до нещо. Настроени са позитивно в спора, а като гледам тук какво става особено в политиката, нека да вземат един пример от фондацията. Как хора от 5 големи групи, които се конкурират помежду си, накрая се разбраха и правят хубава музика заедно. Нека нещо подобно да се опитат да направят и нашите умни глави там, които все по-малко умни стават с течение на времето. И най-после да се успокои та невроза, която цари в държавата. Да. Много добре казано. Много добре казано, наистина. Ами ето, това е един пример за това как
хора и неща несъвместими по някакъв начин заедно могат да работят точно когато се преодолее това его. Бяха прави първата супергрупа в света Cream от 60-те години. Наистина страхотно наследство оставено само 2 години. Сега не знам как щеш да бъде, ако бяха направили тая група в годините, които бяха и активни с нещата, които те работиха. В смисъл, Щелците, ФСБ, съответно Дони и Момчил и БТР. Но според мен, когато има едно такова, когато има някаква цел и когато има достатъчно интелигентност в отношенията, пък от нататък се ражда и приятелство, се получават такива прекрасни примери, както групата Фонтация. Но той понеже спомена, понеже споменаха и метафората с футбола, и нали имаме момченце на панел, дайте малко и за футбол да си поговорим. Добре, когато в един отбор наистина има супер много звезди, все пак не може някой да не поведе този отбор. Трябва да има един авторитет, който да бъде слушан. При нас този авторитет безспорно си ти Гала. Ето, Реал Мадрид дълго време ги наричаха Лос Галактикус. Най-скъпите трансфери, най-скъпите футболисти, нищо не постигаха. Взеха си Карло Анчелоти, един такъв леко пълничък италианец, приличен учител по математика. Когато обаче го слушат, има подход така, че според мен не вярвам и там да няма един, който поне е най-дел отгоре. Възможно е, но аз си мисля само да кажа, че при големите, когато събрани един отбор, може просто да има едно приятно загледане на надиграване, без да има един лидер. Но приятно, не сега ще смачкам, ще те избутам тук, а просто надиграване, като партия и тенис, това, всеки да поема, всеки да показва колко е велик, колко е голям. Само при талантливи хора би станало. Значи тази тема с егото, аз разбирам последния начин. Когато се каже да погребеш егото, аз това не го приемам. Защото мисля, че всеки човек има его и че егото не бива да бъде погребано изцяло. Защото ако ти нямаш някакво его, ти няма да имаш самочувствието да си защитаваш достоинството, да си отстояваш някаква позиция. Но проблема е в баланса на егото и аз мисля, че Дони точно за това говориш. Значи ти си знаеш своята стойност, същевременно знаеш, че някой път някой е по-добър от теб, че нещо не го можеш, че е хубаво да отстъпиш, за да помогнеш на колега, приятел. И затова при тях това се получава. Тоест, когато говорим да надмогнем егото, да не казваме пък не въобще, пък няма да си мислим на другите. Е, то е баланс и според мен при тях е това се е получило. Ама точно и много така благодарност мога по-скоро да кажа към господин Маричко за това, което каза на края на интервюто и смятам, че точно това ги прави толкова големи. Защото, нали, както каза той, ние се обединяваме с една идея за да създаваме нещо заедно и да го създаваме красиво. И точно това е най-важното, че това ги прави най-големи, защото всеки по някакъв начин, както каза Криси, убира част от егото си, остава сърцето на егото. Скоро подчинява го. Когато има ансамбъл, ти имаш една цел. Ти ансамбъл трябва да се съобразява с другите, за да вървите напред. Иначе ако всеки дърпа, става какво беше? Орел, рак и щука. Но на мен много ми допадна точно това, как конкуренцията се събира, водена от една цел. Обаче тия хората на изкуствие са друг вид хора. Водени са от по-добри чувства. А пък политиците са водени от алчност и жажда за пари. Дано и те са гледали сега господин Маричков и да си вземат поука. Но така изглежда Крис, това Роми. Наистина, те създават такова впечатление у нас. Може би си права. Кое е? Аз не ги познавам. Не, за политиците. Ами хора на изкуството много често, има такива. Някой да останем. Кажете, какво искате да си вземете от някоя друга държава, ама не Айфеловата кола. Защо не Айфеловата кола? Ама ако взема нещо друго. Кажи какво искаш да си вземеш. Това означава да си подменя по моите ценности. Аз пък обичам да съм си кисел и да се заяждам с теб от време на време. Не, от друга държава. Не, от друга земи. Ми какво да си взема? Добре, къде ще го сложим? В двора отзад. Абе, не материални неща, бе. Аз ще си взема шика на французойките. Съгласна съм. Супер, добре. Аз Мачо Пикчо съм си харесва, не ми се чак до Перу, много е далеч. Да. Добре, щом ти ще си вземеш шика на французойките, аз ще взема, може би, начина по който кубинците харесват жените. Аз ще взема едно нещо на кенийците, ама няма да ви кажа какво. Даре, на теб ще ти кречеш. Добре, благодаря ти, Жор. Аз знаеш ли какво бих си взел? Наистина от Италия ще си взема нещо. Три рецепти ще си взема. За паста, за пица и за сладолет. Ама искам тук да дойдат да ми ги направят с майстор някой специалист. Видяхте ли вчера Рафи с кого се е снимал? Не. С Ерос Рамацоти. Отишъл на пицария при Лео и се е снимал с Ерос Рамацоти. Ние дремем. Ами си взема Ерос Рамацоти. Супер.
брат, ние да. Работим. Имаме си достатъчно певци, има евро след въпроси. Не е лошо, да си го вземем по евро с Рамацоти. Има един въпрос. Кажи. Защо от сутринта си се заява за моите гащи? Били розови, били такова, па не съм ги свалял, па не съм ги дигал. Ама така пише, пръв престъпиш, че не си дигаш гащите, аз го казвам. Ама те пише ли, че съм с розови, че такова си? Не, не, всякакви не дигаш, не само розови. Така, все едно, Наталия идва с нощ, ти си тръгнал от Хелс Кичън, днес идва. Не ми замазвай, кажи така.